caminhão da gutura da Maica, tinha uma grova da gutura, leva a toita Maica e mangala te embracendeva, velho. Gela e o cinema disse, cara, leva a toita Maica e mangala te embracendeva. Da gutura da Maica, de da gutura da mão. Leva a toita Maica e bucluca te embracendeva. Tu leva a Maica te leva, da mão te prefere, prende o lager na glovina e vod na pompa. Maica te bucluca te leva, embracendeva, mão. Vede, ma negua ta mama, că ce-o zic, că da prujoare, ței na maică mă, da put, că tăi care să-ți ținem de se. Eva, tu ai ta maică, chiora mă garga de eva. Mamici, ta mi de eva, i bucluți te na vas ungarski. Pac, pac mi-e включи turbut. Eva, negua ta maică, играй с телефона и кара с силем дисе. Да, ебат, твоята майка са жена, ти ли си пишеш, тя пак ще га ебат, ти не да мислиш, че ще й прощат. Заклатил ми го на 70 и ще се прибираме на Влиден. Като стане Велик ден, тогава ще се прибираме. То па кой ще ари и той, ебат, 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 той два камиона има, геко прагега, геко прагега. Гелай го, кой правила, леба, легата майка, леба, ба. Гледа, че изпреварваш, ба, мангал мразен. Видяхте ли го мачара какво направи? Добре, че му реагирах. Деба, твоята майка и буклук, деба, мръсани на тебе. Ей, мама ти и буклука, деба. Гледа, че го изпреварваш и тръгна и ми ищеш да му удари. А сега да мина да му засеча пътя и да го туря на майка му мангалската путка. Ей, умирате ви. Вие умирате. Ти видя ли какво направи това маджар откачан? Гледа, че го изпреварва миганча. Чука, той тръгна да изпреварва. Пред мене мина да го удар, да му удари. Добре, че съм шофьор, не съм някакъв, а че ми е жадно му се кача отгоре.